И какво става, хора? Това е един клип, в който искам да ви кажа нещо много важно. В момента се щегля томбата в Enderglood, но преди това искам да ви кажа, че официално съм с нов ник. Така както виждате, Devil Gamer се пиша. И искам да ви кажа, че вече така се пиша, ако искате нещо ме търсите на този ник. Тук в Enderglood специално. И бърза мишката нещо. И като цяло това ще е, които иска да кажа с нов ник съм. Канала няма сменя такива глупости. И да, нов момент ще покажа следващия клип в Enderglood. Сега ще теглим томболата. И да. Сега да видим кой е печелищия. Ще направя нов банер, нов аватар, аз ще си ги направя този път. Ще се опитам да не. И победителят е Астроне МЦ. Нека да видим. Астроне няма го в сървъра. Сега тук ще даде грешка, нали? Да. Ще му пишем. Пък той да ми отговори. Къде са информация? Спрете съобщение. Така. Чисто. И да, хора, чакайте още томболи. Много скоро правя още една томболка. И да, ще се видим в следващия клип. Няма съм вече релаксчо, само това тук отгоре ще ми е релаксчо, но не ме пука. Така, искам много благодаря за тези 106 гледания, 35 абоната, 336 гледания общото. Цяло много ви благодаря. И да, ще се видим в следващия клип.